Хайде снимай. Ще ме запиша. Ще сменя звука пак я. Сега се чува, ама го сменям. Слушай някой песничка. Да Отварям. Давай, почва отгоре. После думата. Пак горе. И аз стъклото. Ай, сега отиде. Че ми дели? Горе ти? Двете отвори едновременно. Ще снима. Путни го само горното. Я долното ще затвори само. Я покажи вратите. Трябваше друга врата, ама нищо. Тая не се отвори хубаво. Това с май, да. Малко ти да отворим. Yes. Много е мръсно вътре. Няма, той не се вижда споко. Где ти ефект взе? Сега видя, ето светлението скача. Сега се чува в компресор. С какво правя? Вижда се отражението ми. Нищо. Аз гледам това отрежа някой път. Програма за видеообработка имаш ли? Не. Аз през YouTube ги обработвам.